Стоян Нешев е тук при нас, колега от новините на Нова с съдебен криминален ресор и проследи цялата тази спецакция. Очаквахме един брифинг. Радвам се, че си тук. Здравей. Здравей, Лора. Брифинг от властите, който така и не се проведе. Не от властите, от правоохранителните органи. Пак властите в правосъдната ни система, от МВР. Очаквахме още в петък да има такъв брифинг, но всъщност имаше само прессъобщения. Това, което направи голямо впечатление на всички, е, че тази акция беше проведена от МВР по неотложност. Това е изключение. Тоест, МВР е разполагало с данни, че доказателства ще бъдат унищожени или укрити, ако те не влязат на тези имоти. Какви са тези доказателства? Така и не стана ясно, защото МВР влиза в тези имоти на Бошков близо 5 месеца след убийството на Алексей Петров. Това е много време, ако има някакви улики, те да бъдат унищожени. Направи впечатление, че прокуратурата при такива процедури тя не е уведомена. Впоследствие е била уведомена и след това самата прокуратура е внесла тези протоколи от претърсвания в имотите на Бошко в съда. По-късно през петъчния ден стана ясно, че съда е одобрил тези протоколи, т.е. процедурата е спазена, няма нищо незаконно съобразно. Това са на пръв прочит фактите, които видяхме в петъчния ден. Но за тях, според мен, се крият много неизвестни, които те първа ще стават ясни, защото досега и прокуратурата, и МВР никога не са съобщавали за заподозрян. Напротив, тяхната версия е, че заподозрян за това тежко престъпление в полите на Витоша за убийството на Алексей Петров няма 5 месеца след него. Действително, ние досега не бяхме виждали подобни акции, свързани с разследването. Знаем само за един телефон на Алексей Петров. Всъщност тази спецакция идва след информацията, която излезе кога, може би, сравнително отдавна е, преди месец, може би, че вероятно ще бъде отворен телефона на Алексей Петров. И оттам идва сюжетната линия, дали нещо не е открито в тази посока. Да, точно така. Освен това, аз си мисля, че телефона на Алексей Петров, дори да бъде отворен, той няма да разкрие това убийство. Ние живеем в едни такива времена, че комуникацията по телефон може да бъде скрита, изтрита. Не мисля, че разковничето в това знаково убийство е отключването на телефона. Да, то може да даде някакви насоки. А каква е точно връзката с Васил Бошко, пак казвам, не стана ясно. Назад в годините, т.е. когато Васил Бошков, когато започна сагата с правосъдието на Васил Бошков, стана ясно, че той има обвинение за поръчителство на убийство на Алексей Петров през 2015 година, когато го стреляха с гранатомети близо до дома му в Кръстова Вада. Това обвинение не е влязло в съд. Тоест, дори там не можем да проследим как точно е поръчал той това покушение. Имаше задържани украинци, всъщност само един, другите бяха обявени за издирване като физически извършители. И това е на практика единствената връзка между Васил Бошков и Алексей Петров. През тези години и по-скоро от когато Васил Бошков се върна от Дубай, знаем, той се укриваше там, имаше спор дали се е върнал доброволно или екстрадиран. До сега той винаги е отричал, че е имал бизнес с Алексей Петров, че са имали някакви взаимоотношения, т.е. не са имали конфликти. И изведнъж виждаме тази показна акция. Да, тя е показна. Не знам дали е демонстрация, но видяхме изключително много полицаи на адресите на Васил Бошков, които са в център на София. Това е видимо за всички. Понеже нямаме наистина изявление от правоохранителните органи, какъв е резултатът от тази спецакция, слушах мнозина анализатори, които виждат
по-скоро нищо в тази спецакция. От гледна точка дори на прибирането на Васил Божков отново в къщи под домашен арест с въпросната гривна. И съжденията там са, ако имаше нещо открито, което да го уличи, доказателства, той нямаше да бъде обратно върнат в неговия дом. Да, под домашен арест, поради други съдебни процеси, които текат в момента. Звучи ли ти логично това? Ако имаше доказателства някакви в тази посока, дали развоя на събитията щеше да е такъв? Да, може би той трябваше да бъде с повдигнато обвинение, да бъде задържан. Но той беше само разпитан. И това е официално, което казаха от Софийската градска прокуратура. Освен това, сега ние не можем да си представим, че някой държи улики, доказателства в дома си месеци наред. Било то лищчета, документи, които да го свързват с едно такова престъпление. Затова се получава едно такова недоразумение, защото нямаме официално обяснение от властите. Какво са търсили там? Дали пък ако оповестят какво са търсили там, това ще навреди на това сложно разследване. Може би и това е тяхната версия. Неговата версия беше интересна. Той намеси политиката. Политическия си проект, да. Направи заявка за нов политически проект и намери връзка с това, че предстои да бъде обявен. Ще видим кой ще се включи в този проект и възможно ли е това да е оплашило в случай изпълнителната власт и те да правят някаква такава акция. Но ми се струва доста аматьорски. Аз не мога да си представя изпълнителната власт в лицето на МВР след това, нали, прокуратурата, защото прокуратурата официализира действията на МВР, да се занимава с подобни неща, свързани с политическата дейност на Васил Божков. Още повече, че това ще е наистина едно повторение на акциите срещу него през 2020 година, когато видяхме наистина много демонстрация, много показно от страна на МВР и прокуратурата, когато влизаха в офисите. Да, той получи над 20 обвинения. Колко от тях ще влязат в съда? Това е друг въпрос. Но ми се струва, че в момента и МВР и прокуратурата след Гешев нямат нужда от нещо такова, което пак да удари по имиджа и авторитета им. А ако се е случило така, т.е. повторението в случая не е майка на знанието. Това е едната, да, това е едната посока, по която се разсъждава. Другата посока, по която се разсъждава, също слушах сутринта, беше отклоняване на вниманието и на въпрос от кое точно събитие, което се случва в дадения ден, беше посочен избора от парламента на конституционните съдии. Как ти звучи пък тази посока на разсъждение? Правим спецакция по този начин, с цел да отклоним вниманието от гласуването на конституционните съдии в пленарната зала. Струва ли ти се, как да кажа, резонно това? Не, защото всъщност това и самия Божков го каза. Той каза, да, това е отвличане на вниманието и той самия коментира избора на конституционни съдии от парламента. Темата с конституционните съдии, тя си живее дълго в медиите и там съмненията, кой трябва да бъде в конституционния съд, отдавна седмици наред се говори за това. Смятам, че няма връзка това, че в същия ден парламента гласува Десислава Атанасова и Борислав Белазелков за конституционни съдии. По-скоро ми се струва, че това е наистина едно оправдание, изказано и от самия Божков. Той намира това като логика за действията на МВР. Благодаря ти за това, че беше тук, че отдели от времето си днес. Със сигурност МВР и прокуратурата трябва да се подготвят да се сблъскват и с твоите въпроси, и с въпросите на колегите, които предстоят след тази спецакция, тъй като пак в целия разговор, всъщност, който имахме сега с теб, става ясно, че все още няма данни, няма информация какво точно се е случило, поради каква причина е наложена тази неотложност и така нататък. Така че ще следим и работата ти в новините.
Благодаря. Успешна седмица. Стоян Нешев, колега, наш колега, журналист от новините на Нова с ресор съдебен и криминален по темата за спецакцията, която се случи в края на миналата седмица. Полицаи влязоха в имоти на Васил Бошков. Той пък беше разпитан, но както разбрахте от разговора ни, нищо все още не е ясно като информация и данни от страна на МВР и прокуратурата. След малко, уважаеми зрители, случая на малтретираното дете в Пловдив. Очакваме тук председателят на Държавната агенция за закрила на детето Теодора Иванова с повече информация и изобщо за закрилата и защитата на децата в едни такива ситуации. И още очакваме доскорошния ръководител на представителството на Европейската комисия в Хърватия, Огнян Златев, с прогноза и анализ за новата цел за приемане на еврото в България. Допуска се една отсрочка с около 6 месеца, което пък премиера Денков каза, че не е трагично, не е лошо, не е и фатално. Останете с нас и след новините.